Везни, месец април. Какво идва за везните през април? Основни акценти, насоки, напътствия от Вселената чрез моите карти Таро. Везни! Още не съм започнала, много сте нетърпеливи. Тройка чаши. Много наслада през април. Много наслада. Виждам ви, че доста така ще имате покани с близки за вас хора за доста пиршества. Тук чашите са препълнени с различни изкушения и лакомства. Събирания. Април месец много наситен от към такива вкуснички, ще ги нарека, емоции. Според мен доста срещи ще имате с близки, по приятни поводи, но да видим акцентите. Вече съм с вашата гривничка. Този път директно си я сложих преди да почна вашето четене. Много розов кварц, аквамарин. Тук долу има аметисти, планински кристал и разбира се този цветният турмалин тук. На другата ръка съм си сложила обсидиана за защита, но вие можете и да не си носите, ако искате защитни гривни, зависи как го усещате. Иначе защитата е на дясна ръка, а тези за зодиите, специално при везните, има доста любовни камъни в нея, така че си я носете на лявата ръка. Да видим основни акценти за везните, освен тези близки срещи с приятели, работата. Най-вероятно това ще бъдат с колеги, излизания, събирания покрай работата. Да. Усърдна ежедневна работа, между другото, през април. Тък му започнах тук с приятните неща и вижте, то се оказа, че съвсем друга енергия, свързана с тези събирания. Голям аркан силата. Ще се справите, абсолютно. Да, ще имате доста работа. Да, виждам човек, който е висшестоящ, който най-вероятно ще си мислите, че ви възлага непосилни задачи. По някакъв начин ви виждам леко да саботирате неговите решения. Да видим какво още за везните през април. Отново приятелска енергия дойде тук. Много важен ще бъде този месец за отношенията ви с вашите хора. Дори да не го виждам толкова като любим човек, колкото като срещи с близки хора, които са ви на сърце, приятели, роднини, дете. Много мила, истинска, любовна енергия. Много чисти емоции виждам да извират от вас и към вас. От хора, които вече познавате. Не говоря за нови хора. Майчинска фигура, съпругата, майката. Продължаваме с... Погледнете. Много споделеност в емоциите. Много. Виждам ви на вълната на любовта през април. Сякаш нещо, което в момента е приключило в живота ви, някаква трансформация, вие някак с нещо сте проумели, че е приключило. И вижте, като енергия на април, картата на новото. Картата на когато ще бъдете, ако сте, защото доста женска енергия улових тук, ако сте дама везни, много обичана, обичаща. Виждам нови романтични отношения. Нови. Защото тук нещо приключва с някакъв човек, доста манипулативен тип. Дали е тип нарцис, дали е тип... Не мога да ви кажа точно, но определено някой, който си е играл с вас, с отношенията, вече тук ви приключвате с този човек. Ето, в лодката сте обърнала гръб, гледате в друга посока, плановете ви са други, казвате повече няма да позволя, да, такива, даже не му приемате опитите. Везни!
Звездата. Вие вече се обичате. Вие няма да допуснете повече този човек, който няма равноценен обмен между даване и получаване. Погледнете, вие вече сте си влезли в енергията на звездата. О, че хубаво! Да. Разбрали сте за манипулации, за лъжи. При някой да, е било и изневери. Или вие сте били поставена в ситуация. Вече с това е приключено. Погледнете. Ново. Казах ли ви преди малко енергията при вас, която идва? По глупака, виждате ли долу? Нула. Нулев аркан. Почвате от нулата. На чисто, но не с този човек. Тук вече сте разбрали, че няма смисъл. Всичко е занулено там и започва. Много ви е хубава енергията, Везни, браво. Погледнете още едно асо на бъдеще. Асо Пентакли е не само нещо ново, но и нещо, което се материализира. Човека новия, за всеки ще е различно. Можем да питаме в лично четене кой ще е новия човек, който ще влезе в живота ви, защото го виждам, че той ще иска да инвестира във вас, във връзката ви. Така че точно не се очудвам, сега вече спря този ретрограден ход на Меркурий. Днес е благовещение, благата вест. Може би аз ви я нося тази блага вест, но тя е заслужена блага вест за този нов човек. Пишете ми на Viber, ако имате нужда от лично четене. Там ще ви изпратя цените и условията при мен, какви са вариантите и кога може да се запишете час. Дано по някакъв начин да ви заредих, да ви помогнах за това категорично решение, което видях тук, че взимате. А ако случайно тук попадна и някакъв мъж Везни, обръщайте половете при общите четения, защото някакви мъже ми се обиждат и ми казват, ама ти правиш само за жени. Просто повечето ми последователи в TikTok са жени. И Таро хваща тяхната енергия. И заради това така чета в женски род, но абсолютно можете да обръщате ситуацията. Ето, дори ще ви покажа вашата гривна. Погледнете с колко оникс е, с колко тигрово око за мъжете Везни. Ето го и планинския кристал. Погледнете колко е красива, регулираща, здрава, уникално красива за вашия хармоничен знак Везни, управляван от Венера. Прекрасно четене, прекрасен месец април ви пожелавам на всички Везни, без значение мъже или жени.